Гости на нашето тържество са госпожа Стефка Аврамова, доскорошен и представители на община Червен бряг. Членове на училищното настоятелство, родители и приятели на нашите абитуриенти. Броени дни, неделят от 24 май, денят на славянската писменост, на българската просвета и култура. Ден, в който ние се измерваме с останалите нации и се гордеем с духовните постижения на своя народ. Народ, който имал своя писменост още в най-тъмните години на средновековието и е изградил своята идентичност именно чрез писменото слово. Слушайте, славянски народе! Слушайте словото, което кърми човешките души! Словото, което крепи сърцата и умовете! Словото, което подготвя да познаем Бога! Както без светлина не ще има радост за окото, което вижда цялото Божие творение, но всичко не ни е хубаво, ни видимо. Така и всяка безкнижна душа не познава добре Божия закон, писания, духовния закон и заблудена скита при живее. Аз те, Богу, моля с тия думи. Боже, светотворче, що създаде видим свят и дивен свят невидим. Господ Дух, прати ми ги в сърцето, да ми лъхне с пламенното слово. Ето, прави път да тръгнем всички живи. Твоята заповед пречиста. Памети слова, приятели, са откази от проглас към Евангелието и азбучна молитва. Старобългарски текстове, които прославят християнският Бог, славянската азбука и нейните създатели, светите братия Кирил и Методий. На вечерието на този тържествен ден ние изпращаме своите 12-класници. Абитуриентите от випуск 2015 година. За поздрав и откриване на празничния концерт има думата директорът на училището госпожа Виолета Манолева. Виолета с приветствата към абитуриентите ще върши статуетката Мис и Мистър Икономика. Аз съм утре! Аз съм Мистър Икономика. Какъв класен мисля, какво ми казва? Мици, поздравителния адрес на господин Кировски, кмет на община Червен бряг. Скъпи момичета и момчета, абитуриенти, вик от 2015 на Търговска гимназия Васил Абрилов, Червен бряг. Днес е един от най-вълнуващите мигове в живота на всеки млад човек. Мигът, когато ще чуете последния училищен звънелище и прощавайки се за своето училище, ще прекрачите прага на зрелостта. Съхранете този ден завинаги в сърцата си, за да ви напомня за чудния свят на детството. Знайте, че вашата приказка продължава, че ви очакват нови предизвикателства и хоризонти. Предстои ви да продължите по пътя на знанието, затова стъпвайте сигурно и с високо вдигната глава. Не спирайте да търсите, не преставайте да вярвате. Всеки от вас ще достигне своя връх. Не е важно да е най-високият. Важно е той да е най-жадуваният и желание. Вие сте бъдещето, а той е пред вас. Светът е ваш, опознайте го, покорете го, но никога не забравяйте, че тук е вашия роден дом. Бъдете горди, че сте възпитаници на Търговска гимназия Васил Абрилов, град Червен бряг. Успех и на добър час!
Уважаеми колеги, скъпи ученици, уважаеми абитуриенти. По традиция от последния учебен ден на абитуриентите, отново сме заедно с тях, за да споделим техните трепети и вълнения, радостни и щастливи мигове, да си припомним и да се върнем с спомените към тяхното начало и израстване, да им дадем сила, увереност и, разбира се, мъдрост за истински целите неща в живота. Ценете всеки миг от живота, в който навлизате, милия декоре. Ценете го още повече, ако до вас са вашите родители, приятели, съученици. И запомнете, времето не чака никого. Вчерашният ваш ден е история, утрешният е мистерия. Днешният ден е дар. Използвайте пълноценно всичко придобито в търговска гимназия и го инвестирайте в повече знания, умения и професионализъм. Мислете творчески и бъдете различни. Мечтайте и дерзайте. Преследвайте високи цели с постоянство, упоритост. Не се отчаивайте, отказвайте, въпреки че правителство някога ще бъде труден и понякога дълъг. Бъдете добри, помагайте с каквото можете, за да направите света около вас по-добър. Успешен старт в живота! И по традиция, като всяка година, бяха избрани мис и мистър Икономика на Търговска гимназия Випус 2015. През всичките години те бяха отлични ученици, активни, идейни в организираните класни и двукласни дейности. Бяха помощници на своите, не само на всички учители, но и на своите приятели и съученици. Представиха достойно на състезания и конкурси общината Червен бряг и нашето училище. И така, умни, красиви и игриви, мис и мистър Икономика 2015 са Анна Ивайлова, Да, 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 да
Thank you.
и няма, но успешно ще завършат и те. Аплодисменти за забележителният 12-ти Б клас. Доста хора са се събрали тук. Няма нужда да се представим. Всички знаят кой съм аз. Дявола! Усещам лоши хора. Ти си лош. Ти, а може би и ти. Ако си тръгна така на част, трябва да си Защо говориш така, дяволе? Ето виж колко много хора са се събрали на този прекрасен ден, за да изпратят нашите абитуриенти от Търговска гимназия. Абитуриенти ли? Сещам се за едни прозрачни души. Какви ли бяха? Може би имаш предвид прекрасните деца от 12-ти Б клас. Аз съм тук, за да им връча призове, подготвени от едни много талантливи момичета от този клас. Надежда и Християна. Аха, 12-ти Б. Много лош клас. Но чакай малко. Къде са те? Влезте, абитуриенти, заповядайте на нашата сцена. Отвътре са фалшиви. Донесъл съм си списък за лошотията в този клас. Виж, Бетина Иванова, тя беше мила и добричка, а после стана лоша ученичка. Тя е целенасочена, упорита, спокойна. Скоро очакваме стъпката медицина. Със труд ще успее, аз вярвам в това. Говоря за нашата мила Бетина. А Биляна Василена е загадка голяма. Обича от всичко да прави драма. Реши, дяволе. Тя е тиха, сдържана, упорита, търпелива. Съгласна с учители, послушна, добра, не обича нищо да драматизира, не търси от човек никога блага. Ами Венислава Венелинова да досажда е нейното призвание, явно търси внимание. Не е така. Вени е сръчна, похватна и с много мило лице. И ще стане навярно фризьор с тези ръце. След години напълно завършен стилист, защото го прави от цяло сърце. Ах, ангелче! 4 години, Глория Петрова, сънна немория, не внимава в час, но се смее за хлас. Елегантна, изящна е нашата Глори. Готова е всеки винаги да изслуша. Конфликт не обича, избягва да спори. Рядко ще викне, все музика слуша. Ами Деница Руменова,
овчантата, гримове си носи и мълчи на учителските въпроси. Видната и красота не може да се скрие. Грациозна, нежна, прекрасна, кокетна. С мила дума, усмивка може да ти открие. Към всеки винаги е добра и дискретна. Майя Кония изкъщи, идва тук и ни се мръщи. За кого ли говоря? За Деница Миткова. Всеки е чувал заразителният смях на нашата луда съученичка Деница. На всеки помага с припишонки в час. Добродушна, чаровна, голяма ескица. Елеонора Германска е малко злобна и е много непокорна. Чаровна, мъдра и с характер. Може да бъде прекрасен приятел, пари се лесно от нежелан коментар. Арина Петрова, сизо спорт се налива и с простотията си всички убива. Ех, дяволе, дяволе, не се умори да се условиш. Очевидно и можеш да се смееш в часове. Забавна, мила и все позитивна. Без нейния хумор питам, на къде? Това е нашата истинска Ина. Лидия Петрова понякога е нервна и припряна. Спор ли има? Тя е срещу двама. Надежда Здравкова е написала много хубаво стихотворение за своята приятелка и другари в училище. Дълги години начинът седеше до мен и не само като моя съученичка, а даже приятел тя е за мен дете. Пред трудност никога не ще се откаже. Виж Филия Дочева, в телцето й се събира агресия като за трима. Тя първа стана шофьорка в класа, компетентна по всички проблеми е, знаем. Обича не хаоса, а спазва реда. Без нейните съвети ни е дълго гадаем. Людмил Георгиев, перверсник малко бада си голям. Палъвник е, знам. Той е един от тримата левенти на класа. Историята познава и много обича. Спориш с него, ще даде аргументи. Нагубал малко, признайте, прилича. Амарин Петров е страшен непогизм и пред учителите се прави на артист. Марин е голям тарикат, спрякор, жето. По мотори се качва, по коли всеки ден. Отсъствие много, ала добро е момчето. Навярно ще стане добър бизнесмен. Моника Симеонова е малка, нахална и дребна. Обича да си каже проблема. Прави услуга, благодарност на иска. За всичко винаги тя ще помогне. Искрена тръгва напред с усмивка. От мъничко все ще се трогне. Моника Тихомирова е сръдла от класа и много трудно обидите понася. Избягва напрежение, обича реда, дълго помни всичко и всеки. Обича мир да цари в класа. Надежда Здравкова е разсеяна и сега я няма. Обича да се прави на голяма. Надежда е нездържана, буйна, нежелаща мнение. Обича поезия, свободолюбива и волна. Искрена е доколко тя, без съмнение.
мрази още от малко трол. Не ли начева, самочувствие голямо вади и обича да печели награди. Всеки ще я свърже с предмети и уроци, ала ще я свържа с думата боец. Когато нещо изгуби, е готова да го прескочи. Продължава с сила, с вяра, с късмет. Радослав Кърковски във волейбола го бива и на агресия го избива. Ради, плейбой го раздава, харесен от много, прекрасен живот с купони, с мадами, за него нищо не е невъзможно. Такъв оптимист си е нашият Ради. Теодора Иванова, цели нощи скита, няма никога насита. Теодора е голяма любовчийка, обича живота, обича морето в този Бургас. Добра е също на карти в белота, но изслуша много госпожите в час. Християна Венелинова, самофалка е голяма, мълчи, рисува, все едно я няма. Хриси предпочита да говори с творби вместо с думи. Борбеност, въображение, дисциплина и навик. На това да изпитваш от всички разумки, награден с безценен самороден талант. Какво да кажа за Борислава Анатолиева? На всяка манча меродия, а в главата й празна килия. Тя мечтае да стане стюардеса, да лети на високо от страна по страна, да живее разнообразно до края на живота и ще успее, защото е зворна душа. Кристина Колева, огън я обича да поддържа. Боже, как издържа? Ех, дяволе, не се умори да се условиш. Обича да опитва забранени неща, завърква в схеми, сложни и страшни, а след бурната младост ще стане жена. За кой си говоря, нещата са ясни. Те не са лоши, просто са неразбрани. Драги зрители, имах удоволствието да ви представя добротата, позитивността, те са толкова хубави в своята различност, момичета и момчета от 12-ти Б клас. Нека да поканим на сцената тяхната любяща класна госпожа Боряна Гечева. Че горла се куши, колко време не изслуша, душата не учи, душа, без трябва.
Което това хубаво момиче зададе, се крият в едно четиристишие на Надежда Захариева. А то е: любов е да раздаваш душата си без жал и без да чакаш кому отплата, кому какво си дал. Картина, която е символ на усърдната работа на всеки учител. Госпожо Манолева, в качеството си на директор, моля заповядайте на сцената, за да получите нашия подарък. И много бих се радвала тази картина да намери място в музея на училището. Тя шавала с пипалцата си и го гаделичкала. Усмихвайки се, той отишъл при учителя и го попитал:
Каква пеперуда има между дланите си? Жива или мъртва? Ученикът държал здраво пеперудата, готов да я смачка заради своята истина. Учителят спокойно отговорил: всичко е в твоите ръце. За краткия си престой тук, ние се научихме не само, че най-скъпи монети са онези, които имат най-голяма стойност при най-малък обем. Тук срещнахме един човек, който ни показа, че така и речта е силна, когато изразява много неща с малко думи. Тя ни научи, че винаги имаме избор какви да бъдем. Скъпа госпожа, бъдете все така в всеотдайна към учениците си. Влагайте частица от душата си, частица от познанието си и частица от любовта си. И бъдете сигурни. Вашите ученици оценяват това. Сега, когато сме вече големи, знаем, че признателността е паметта на сърцето. Знаете, че винаги ще бъдем признателни за усилията ви да ни покажете верния път. Благодарим ви, госпожо Ковачева, че бяхте наша учителка. Моля да се бъдете. Това беше изненада за мен. Но на всички прекрасни деца, 12-ти бе, благодаря сърдечно. Вие не сте нашите битове. Вие сте нашите човечни момичета и момчета, които от много непокорни, луди, дръзки се превърнахте в едни добри и умерени и мили деца. Желая ви да бъдете много здрави, да следвате мечтите си и да помните своите учители и своето училище. Аз искам да кажа, че учителството е мисия. То е мисионерство. И колкото и да се ядосваме на вашето непокорство, във вашето израстване, ние се учим от вас. Бъдете смели. Винаги казвайте това, което мислите, с тактичност, с благородство. Обичайте се. Обичайте хората, с които живеете. Казвайте много по-често на вашите близки: обичам. Защото любовта ще спаси света, е казал един писател. И където и да се намирате, помнете корените си, помнете вашето родно училище. Радвам се, че бях ваша учителка, скъпи деца. Тези 4 години, които за нас не бяха леки, не само класната ни помагаше в борбата с книгите и уроците. Целият колектив от учителите на Търговската гимназия ни помагаше да достигнем до успеха, макар и не винаги да го разбирахме. Позволете ни в този ден да ви благодарим за вашите огромни усилия и да се извиним за лошото си поведение. Като знак на нашата благодарност, бихме искали да ви поднесем цветя и да ви пожелаем още повече успешни ученици, още по-здрави нерви и тройно повече щастливи мигове. Благодарим ви, че ви направихте достойни потомци на Бога. Ако мислиш, сразен съм, сразен си. Ако мислиш, не смея, не смееш. Ако казваш, бих искал, но мислиш, не мога, просто няма как да успееш. Ако мислиш, че губен, загубен си, ще ти каже светът без обойка. Успехът се крие в твоята воля и в умствената ти настройка. Ако мислиш, назад съм, назад си, който мисли високо не пада. Просто трябва да бъдеш напълно уверен, щом си тръгнал да търсиш награда. Не най-силният, нито най-бързият обязателно грабва залога. Но човекът, който печели играта, е този, който мисли: аз мога!
пътя си, обърнете се за последен път към своите съученици, учители, към вашето училище. Гордейте се, че сте негови възпитаници и знайте, че обликът на училището зависи от всички нас, бивши и настоящи негови ученици. Скъпи абитуриенти, не оставайте нещата да се случат покрай вас. Направете света по-добро. Бъдете различни, но не и безразлични. Вярвайте в себе си. На добър час, приятели! И много, много сме! Браво! Последен поздрав към вашето комисе Силвия Ангелова с песента Един разделен клас. Браво!